Ladies and gentlemen, world champion and the winner of the gold medal, Bulgaria. Световен шампион. Световен шампион и носител на златните медали в многобоя, ансамбълът на България. Най-хубавата реплика, която можем да си пожелаем. Особено като знам колко усилия положиха тези момичета. Треньорското ръководство, колко дългогодишна работа е този точно проект. Нашия ансамбъл: Михаела Маевска Величкова, Ренета Камберова, Цветелина Стоянова, Цветелина Найденова, Християна Тодорова. Това са златните момичета на България. Това са нашите красавици, които заслужиха златното отличие и разбира се, усмивките им са така най-щастливото доказателство на техния успех. Много ви благодарим, момичета. Истински поклон за това, което донесохте като радост на България, на българската гимнастическа общност. Страшно много фенове има художествената гимнастика у нас. Лично от професор Бруно Гранди получават своите златни медали българките. От световното първенство през 96-та, тогава 95 и 96-та царуваше ансамбълът на Нешка Робева, който за съжаление не можа да спечели титла от Олимпийските игри в Атланта, но пък стана световен шампион. Тогава беше деветата титла на българския ансамбъл. Тези момичета донесоха 10-ти златен медал в многобоя за България, която е един от законодателите в художествената гимнастика. Имаше моменти на изключително трудни моменти, на потъване и изплуване, и тези момичета ни позволиха сега да дишаме широко химнат на България в тяхна чест. Малко развалиха момента, според мен, организаторите, но едва ли ще развалят настроението на момичетата. Всички като една изпяха Мила Родино и сега ще позират заслужено с своите златни отличия. Красиви са медалите от Измир и прилягат на красивия ни ансамбъл. Още веднъж благодарим ви, момичета. Благодарим на Михаела Маевска, Ренета Камберова, Цвети Стоянова и Цвети Найденова, Християна Тодорова, на Ина Ананиева, старши треньора на българския ансамбъл, Даниела Велчева, помощник треньора, на целия екип на Иляна Раева, която започна този проект преди много години, започна така с зъби и ногти се бореше, за да защити тези момичета в началото. Не ги приемаха, част от това ядро вече го няма, някои от тях са нови, но ето Михаела, Рени, Свети, Хриси останаха в годините в този ансамбъл като ядро на ансамбъл. Михаела успя да се омъжи след Олимпийските игри в Лондон, но остана да преследва мечтата си. И ето, че тази всеотдайност, лишения дадоха резултат и нашите момичета за световен шампион. Много бързо трябва да отпразнуват титлата и да се мобилизират за утрешните финали, защото глада ни сега се отвори и чакам още медали. Утре 15 часа БНТ 1 и БНТ HD, уважаеми зрители, за още порции положителни с изпълненията на българките.